да се тъмни за задържане на скоростта. До 13 ноември пък всички автомобилисти ще могат да проверят напълно безплатно готовността на своя автомобил за зимата в пунктовете на СДА в Видин и в Белоградчик в рамките на традиционната акция Зима, която стартира днес. Ще бъде засилен и контролът на трафика, съобщиха от пътна полиция. По-малко пътно-транспортно произшествие, но с повече загинали отчитат от видинската полиция за настоящата година в сравнение с същия период на 2019.